Интересът към селския туризъм у нас става все по-мащабен. Туроператорите отчитат връщане към традициите на голяма част от българите. Фирмите отчитат засиления интерес на вечерието на великденските празници. Кой е определящият фактор българина да избере селския туризъм за пролетен отдих, ще научим от Камелия Александрова. Добър ден! Добър ден! Малка спретната каштурка, дворно място с зеленина и много мързелуване на чист въздух. Такава забелязва се тенденцията през последните години на българина и представата му за почивка, който се връща все повече към традициите. От туристическите агенции отчитат възраждане на селския туризъм, особено сега по време на празниците, и то заради красивата природа, спокойствието и, разбира се, по-изгодните оферти. Това ни го потвърждава и Петя Тодорова. Добър ден, Петя, която е агент резервации в туристическа агенция, която предлага над 500 вили къщи за гости. Петя, защо хората избират този вид туризъм и има ли сега толкова засилен интерес преди Великден? Добър ден на всички зрители на TV7. Всички клиенти в последно време се насочват и предпочитат да почиват, да прекарат почивните си дни в къщи и вили за гости в цялата страна. Те предпочитат да почиват точно в тези вили, защото вилите и къщи за гости предлагат много предимства на своите клиенти. Като, например, и първо, преди да ми кажеш какви са цените всъщност, по-изгодно е очевидно. Да, точно така. Цените определено са доста по-изгодни. Цените стартират, например, от 10 лева на човек, което наистина е така доста атрактивна цена. И съответно хората могат да, в зависимост от броя на гостите, които ще почиват в вилата или къща за гости, могат да направят бюджет, който да бъде наистина доста по-нисък, за разлика от хотелите в цялата страна. Удобствата, които се предлагат, са много. Това са свързани най-вече с самите удобства на къщата, вътрешните удобства на къщата, външни удобства, басейн, градина, механа, място, където може да се приготвят много различни... Особено сега по Великден и ягдето, предполагам, че върме. Точно така, да. Особено сега по Великден. Домашна рецепта. Точно така, да. Предлагат се наистина много красиви вили, в които семейства, приятели могат да се съберат и да прекарат много добре великденските празници. Семействата ли са предпочитаната група хора, които факто избират този вид туризъм? Да. Наистина, най-голямата група наши клиенти, които предпочитат да почиват в този и избират този вид туризъм, са именно семействата с малки деца и, разбира се, големи и шумни компании, които искат да се осамотят, за да починат и съответно да се съберат на място, където могат да си организират свой празник, необезпокоявани от персонал най-вече. Да, а стопаните, които стопанисват, те предполагам отглеждат продуктите. Те биопродукти ли са? Да, разбира се. Особено селските къщи, повечето стопани отглеждат своите продукти и съответно те се предлагат на гостите. Всички клиенти наистина приемат много добре тези биопродукти, защото наистина в днешно време е много трудно в градски условия да се храним здравословно. Връщат се към традиции. Да, точно така, връщат се. Какви други развлечения, особено сега по Великден, нещо по-специално организират ли стопаните? Като атракции и развлечения. Предлагат се, много атракции, в зависимост от местоположението на вилата. Можете да пояздите кон, можете да наемете велосипед, можете да карате АТВ. Да. Страхотно. Ти преди малко ми каза и дори гонят и прасе. Благодаря ти. Разбрахте и вие, с много малко средства може да имате един незабравим Великден, обградени от любими хора и приятели. Това от нас, колеги. Благодаря ти, Камелия Александрова, за особеностите на селския туризъм преди началото на отпускарския сезон и великденските празници.